Първоначално идеята била да се закупи част от чановете, но в последствие председателя на сдружението решил да придобие целият комплект и да го дари на етнографския музей в Разград. Това, което беше едно от желанията ни, да закупя най-горния ред от чановете и да ги подарим на етнографския музей. Но после, като се замислих, става едно разделение, което въобще не ми се иска да стане по този начин. Решихме, купуваме целият комплект от 52 чана. Ги закупуваме и ги даряваме на музея в Разград, като ще си има. Коя година е пресъздадена тая възстановка от сватбата от филма на време разделно, кое е издружението, което е пресъздало тая сватба, кои са младоженците и това се остане веднъж за винаги в Разград. През следващото лято сдружение Лудогорие ще организира нова възстановка на каракачанска сватба. Председателя Валентин Димов връчи наградите от конкурса за рисунка на тема «Моят роден край», в който се включиха 70 деца. На първо място е класирана Неда Митева, която наесен ще е първокласничка. Със специална грамота бе отличен преподавател от Центъра за ученическо научно-техническо творчество Георги Иванов.